Дубай. Перлата на арабските емирства. Истински рай за екскурзии и почивки. Дубай Марина. Бурдж Ал Араб. Мол в Емирейтс. Магическите градини. Палм Джумейра. Пазара на златото. Бурдж Халифа. Танцуващите фонтани. И музея на бъдещето. Това е Дубай. Гарантирани места и цени. Резервирайте своята почивка сега в bohemia.bg или в офисите на туристическа агенция Bohemia.